Какво става, хора? Днеска времето е ужасно, супер депресиращо, обаче добрата новина е, че днеска тренираме с Драго пак и ще правим пуш тренировка. Миналия път тренировката за гръб, която направихме, след това не можех да мърдам, като се прибра вкъщи. Също го казва и той, обаче прави някакви тежки тренировки, умираш. Това за мен беше кардио тогава. Сега да видим това Драго днес какво е намислил. 100% вчера пак е ял вечерта дюнери, днес пак ще са на тъпче с храна и аз като свалям килограми с този кът и на Драго тренировката, да видим кой ще стане днес, пак ще се умира. Но днеска да е по-милостив. Започна да ходя на солариум от 3 дни, днеска е третия ден. Направи ги 3 подред, не знам колко е хубаво. Надявам се да няма проблем. Знам, че е малко, сега някой ще каже с 3 минути какво ще стане, нищо няма стане, да. Обаче съм супер бял. Започва да приемам и един пептид, меланотан, който кара тялото да произвежда повече меланин, което иначе няма как да стане. И реално тези 3 минутки в момента трябва да са достатъчни, поне за начало, докато започна да приемам по-голяма доза. И надявам се до 2-3 седмици да имам някакъв тен вече. Мисля, че на третата седмица ще стане нещо. Та сега отивам към солариума и след това чакам Драго да дойде да ходим към залата. Вероятно пак ще ходим в Уест Джим. Имахме план да ходим и в Хамър Джима, обаче като гледам това време май няма смисъл да ходим до там. Така сме свикнали вече в Уест Джима. Знаем къде какво има и по-лесно. Не се знае, той може и да решим към Хамъра да отидем. Все е тая. Важното е да си направим хубава тренировка. Нощ седях до 5 часа. Днеска не знам как ще стане тази тренировка. Станал съм 10. И разбрах едно нещо. Аз не гледам филми, защото ги харесвам. Гледам, защото обичам да ям. Значи почна филма, отворих един чипс. В момента, в който изядах чипса, филма ми стана безинтересен и го спрях. Това според вас нормално ли е? Има ли някой друг като мен или само аз правя такива тъпоти? В това време не знам, освен да седнеш да цъкаш лига и да фейзваш като куче, няма какво друго да направиш. Хора, не знам дали може да видите, обаче лицето ми стана по-червено. Това е от меланотана, пептида, който ви казах. Първия път, като си го бих това нещо, лицето ми стана супер червено. Бях направо като дявол човек. Хора, скоро трябва да почвам цикъла. Трябва, то така го казвам все едно, че някой насила ме кара да зобам. Просто се пада след 2 седмици вече, мисля, че трябва да съм окей за следващ цикъл. Между другото, като наближи време за цикъла, такъв вече ти става безинтересно. Не си толкова развълнуван, че почваш. Не знам при вас така ли е, така го казвам, все едно всеки зоба. Все едно пък не. Брат, то имам чувство, че вече няма натурален човек. Аз преди си мислех такива като Джеф Сайд, Зис, еди кой си са натурални. Това като бях почнал в началото, как съм си го мислил, това не знам. Но то като не разбираш, няма как. Той Джеф Сайд, между другото, още казва, че е натурален. Никога нищо не е приемал, нали? Аз не мога да разбера тия хора какво толкова лъжат за това нещо. Харесвам такива хора, които си казват без да лъжат. Няма такива, натурален съм и в същото време приема еди какво си. Има супер много инфлуенсъри, които лъжат и ти пробутват някакви добавки, програми, еди какво си и ти като не разбираш си вярваш. Той изглежда супер яко. Вероятно аз като купя неговата програма ще стана като него. Това. С тия кучета, бе, човек. Аре, бе. В Инстаграм бях постнал стори за въпроси и отговори за днескашното видео, обаче нямаше много въпроси, само 3-4, което няма смисъл да ги отговаряме така.
Ако искате, може да питате в коментарите или в Instagram, който може да намерите в профила ми, в описанието. Може да питате всичко, няма значение какво е. Дали за фитнес, добавки, стероиди, тренировки и така нататък. Стига да стане нещо интересно, да се съберат доста въпроси, да отговарям. Да я разправях как ще ме мъчи днес. Да. Аз ще мъча. Що да мъча? Защото аз съм на кът, ти вчера пак си ударил един дюнер 100%. Не, че забравих да ядах. Забрави ли го? Не, всъщност, ядах. Ядах дюнер, ядах руле. Забрави дали си ял 2 дюнера, ли? Не са колко 6 ложи си бяха. 6. Оставам на тебе, защото ще кажеш, че той пак сложи супер много. А навар искаш? Не. Не, такива неща аз не правя. Метан нямаш ли, да? Не, ще по-така силно. Искам нещо, дето от ден на ден да виждам как се променям, нали? Да. Е, това е. Хубаво на навара, че моите порасни пишки. Просто говорят химията смалява. Оголемява човек. Че се оголемява пишката. Топките ти стават по-малки, следователно курът изглежда по-голям. Който трябва повече в този живот. Да. Аз не знам за какво трябва да се оплаква, че топките са ти малки, човек. Защото нали живот трябва да кажеш, че имаш големи топки. Сега. Кой си взел пага? Този път, кот миналия път, само че този път, защото ми свърши магнезия и цинка, това комбинирано, взел съм 2 за тебе, денната доза е 2. Ти не знам дали си пил магнезия и цинк, но тук има магнезия и цинк. Днеска не съм пил. Мога да ти имам доверие, нали? Нищо няма стане. Не така честно си в теб Това какво е? Омега-3. Тия? Това е другото де че пиеш. Дет не знам какво е това вече. Това пак някаква омега ми изглежда. Не е омега-3. Така ли е? Да. Това по-жълтеникавото, по-оранжевото, такова като тремболона е омегата, нали? По това познаваме. Той е драго, брат. Приготвил съм навари, тук си алиси, това ти, онова ти одеви и тестостерона можех да му бия. Той ми предлага някакви магнезийчета. Още малко ще кажеш да ядем мед за напомпване преди тренировка. Аз гледам след бе. Кое е това? CLA. Това съм го чувал. За кой беше това? Нямам представа, че подариха ми го. И аз нося още от миналия път, това дето не знам кое е, така че да е. Това го взеха така секси. Искаш ти му пиеш две. Не, ако искаш нещо от земята, някакъв камък да пием също. Така си почнали неща, дето не знаем. Тук някакви листа може да ядем. Вземем пробай. Да видиш. Пак си човек. Що не искаш? Много се напомпих миналия път, после на другия ден бях хъбък. Много са бил напомпил. Какво искаш да стане? Че той отива в залата да се напомпи, като се напомпи, много се напомпах. Няма година. Един тапак имаше да вземи, за да караш по-дълго уж. Някакви хапчета, не знам какви бяха, нямам представа. Викам, бе, давай бе, бал съм майката. И си викам, сега майна, Шимко ще стане. Човек по-малко ми бях карал през живота си. Обратното стана. Обратното. Без това е 10 секунди майна и падна на 5. Падна на 5. Аз не можах как ще са. Като в пубертета. Дигнете госпожата на дъската, не мога да станеш. Госпожо, може ли след малко? Ставаш и нещо стърче, брат. Ходиш така. Драго, що си изгърбен? Кръста! Момиче беше насправо. Работи в аптека и ходил някакъв пич мене и всеки път Виагра, ма тя за един приятел. И тя му казва, добре, но не е хубаво да се ползва често. Виагра, ма тя за един приятел. И тя всеки път не е хубаво да се ползва често. Виагра, тя за един приятел. Кой е това приятел, е? Това приятел, че не е хубаво да пие всеки нещо, да да пухне. Това мъжта, не мъж, но 50 години. То е ясно, че не е за един приятел на 50 години. Що го срам, бе, брат? Не знам. Това е нещо, дето го продават в аптеката, той е там. То там да върши работа. Макар, че е това с презервативите, човек, не знам, винаги ми е много странно, като си купувам. Особено ако не е от аптека. Аз съм си купувал такава хладна голямата кутия, човек. И бях супер спокоен. Супер елек бях. Макар, че ми се случва да закупувам от аптека. Ма кой си беше купил? Едно кило банани отстрани презервативите. Нещо си бях взел. Бяха на промоция в Калфанца. Сок, че капи отстрани презервативи. По-хубаво да си купа детска играчка. Говорим за фитнес или само просто ти днеска? Вече в този канал не. Трябва нов канал за фитнес да направим. Давах активистите някакви
тапаци там. Един с друг дете това предава, някакви се мятаха като любофрени. Как така? Бяха ги облякли като някакви метали, има такова с едно гавра на метали, разбираш, и на нощта някаква песен пееха и се мятаха. И се мятат. Много зле, човек, много зле. Изглежда плачевно. Неуважение към Рамщайн. Да, духа. Аз такива неща не гледам, човек. Ергения, това е... Big Brother май почна ли, бе? Нещо трябваше да почваме. Big Brother беше яко е там, още в началото като почна. Първите сезони, дет бяха... Там с Пацо, Пеньо, Меньо, дет бяха неизвестните хора. Много яко беше тогава. То тогава... То това беше забавно да гледаш. Помня как всички се прибираха, аз тогава не го гледах. Реално нищо, като го излушах, аз не го гледах. Така ли? След това, като имаше такива клипове. Да, клиповете. Като видя, че е интересно. Да, защото помня всички се прибираха, аз става вънка, бах тъпто предаване. Какво има то Big Brother? Някакви тъпаци там са бият. Има смърт. Днеска ще тренираме гърди. Къде ще ходим, бе? В Уеста, Хамара, Манята, Демата. Демата, не се створи, бе. Той е бат Динчо, ако го помолим, ще не даде ключовете той. Помниш ли го преди? Беше си купил един климатик да дух към него само. Човека, кога бе? Пуснал си нашия духа си към него. Ти да съм добре. Вашата на теб да ми е добре. Нали? Отивам на онма скота, но не го помниш там. Да. Някъде в дясно се падаш, като влезнеш. Слагаш ръцете, вземат, те не мога ги сложиш, човек, онма ледино. Лед. Аз съм тренирал там много малко. Явно бях малък и повечето там бяха сотаджи и такова, те винаги Да, сотаджи, полицай имаше. Бягай малки, ако правиш така. Да, аз ще правя, седиш май, чакаш 20 минути да дойде твоя ред и до този ред, той бил първи пак и да си правя. Ай, чакай набързо да направя аз. И изчакваш ги пак всичките мене и по-хубаво тръгни си, няма смисъл. Сега цвета колко съм гаден аз в момента. Сега трябва. Вече е микрофон. Тук сме. Микрофон чек. Сой кола. На спирката. Долу. Нищо. Оператора приел много кофеин, не мога да държи камерата. Даже не пих кафе преди да дойда у вас, защото пак се притеснях, че ще стане много лошо. Пих чай. Виж кой има тук, ако не си пил много кофеин? Не, вижте, главата заради изтръпва пак. Ветървания, сърбима главата, сърбима крака. Сърбима главата, коя глава? Другата не е. Колко ще бутаме днеска на лежанка? То горна част. Горна част? Колко да бутам? Колко може? Макса ми стана 120 човек. Колкото и тъжно да звучи. Сега така говори. Ще има после, може и по-малкото. Аз като знам как минават тренировките понякога, един път си силен, друг път не. Накът е малко странно. Като натурален? Аз го смятам че съм натурален между другото. Тя ми се смееш, ама. За мен не си натурален. Как не съм, бе? Виж, Ванчето казва, че съм натурален. Щом Ванчето казва, значи съм натурален. Мен като ми казва, че съм на химия, какво значи съм на химия, така ли? На химия си, да. И ти постоянно пускаш някакви такива, хората ти вярват. Ще видим, Ванчето казва. Те просто осикнуват и деца на химия са много химия. И да се правят на пауърлифтър. Така е, да. Щелците вече ми се върна гъвкавостта, бе, човек. Аз като бълквах там, като бях 97-8, не мога да се обръсна, бе. Ето раменете не може да си ги обръсна. Ти лут си бах ти... Си беше почти 100 кг, ако искаш. Даже май вечерта удреше 100 някой. Виждал съм ги вечерта. И нашия такъв... Исках сутринта да ги видяла, трудно. Като миниш през Кенефа и тия килограми рязко падат. се отиват. Струва ми? По-тежко ми струва, човек. Чакай да видим.
Коста побира 1000 либри. Така че слагай. Друго сега като си хапнал дюнер. Ще ги хвърли направо. Друго си с дюнер, нали? Хапнал си. Хапнал съм. Даже днес бяха още един път ще да по-хубаво. Така, виж, аз си не увесени ядки. И аз още увесени ядки. То това ама е бодибилдърската храна. Чиста работа. По-добре ти бил и силен. И щастлив. Тия нацепените само на снимките изглеждат щастливи. Съм видял някой да е дело веси да осветва. Само на рекламите. Човек, много тежко е. Има някакъв проблем, че си казвам. Остава тежко. Ти не се оплакваш само, аз нещо... Значи в мен е проблема. 3 осмици на 120. Чухте ли го, бе? 3 осмици на 120 ще да прави. Ще видим. Добре, една осмица и после мога да свалим аз на 110 да правя. Ще видя как ще стане. Дали ще стане въобще нещо? Какво? Дава ми го, защото сега ще се облича как е. Ау! Пак спам след 2 серии, то още не е почнал да тренирам. Бързо се помпим. Добре, аз се дръпна, че... Вчера, между другото, не трябваше да правя такова. Гребани с щанга, пак направих. Не знам, човек, като отида и като видя празен клека и ми се прави. Защото е удобно, слагаш си лоста, правиш си... Не знам, аз не го правя с щанга. Само заради теб. Само заради теб. Тук как трябва да паза? Трябва да го прескачам ли това? Да, ще скачаш. Кой ще скачам? Те бах ти скачал. Но да ги направиш, защото аз днес сила нямам да те паза. На тази музика може малко да ти е трудно да тренираш, ама... Ще пея Джена. Сам ли ще ги взимаш? Не, ще ги извадим заедно. Казвай. Дай. Давай. Добре. Натискай здраво. Браво. Давай. Тук знаеш какво стана? Изгуби баланс за това. Махай тия тежести за здрави момчета, защото аз не съм от тях. Ивана ли сте вили? Да. Тук всяка бройка ще е на живот и смърт. Усещам. Дай. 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 В манията правя с 10 кг повече. Добре, вече знам къде няма да тренирам. Усети ли го това нещо? Нормално да прави с 120 серии, бе, човек. Вчера изял един пакет желирани бомбони. И един шоколад. Аз вчера бях гладен цяла вечер. Аз да не съм гладен. И бомбер ядох. Бомбер, бе? Бомбер. Уния снаксове ли беше? Да. Да, нека да не си хапнал. Това вечерта само... Да, бе. 1000 калории вечерта само. Е така, колкото не си легна гладен. Това да беше от 60 грама бе от това аерос, защото... Да. Знам. Да не прекаляваш. Да. Давай. Супер, давай. Добре. Давай сам. Давай, браво. Дай. Ugh.
Давай. Тая бройка за майка ми. Давай. Една за брат ми. Айде. Дай. Горе за бати трябва да дигнеш. Виж, за брат ми не се предавам. Now I know y'all be loving this right here. L-I-M-P, Biscuit is right here. People in the house put their hands in the air. Cause if you don't care, then we don't care. 1, 2, 3 times 2 to the 6. Jonesing for your fix of the Limp Bizkit mix. So where the f you at, punk? Shut the f up and back the f up while we f this track up. Throw your hands up. Throw your hands up. Throw your hands up. Throw your hands up. Hands up, now hands down. Tell me what you gonna do now. Breathe in, now breathe out. Hands up, now hands down. Tell me what you gonna do now. Keep rolling, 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 rolling. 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 You wanna mess with Limp Bizkit? Yeah, you can't mess with Limp Bizkit. Why? Because we get it on every day and every night. Hear this platinum thing right here? But we're doing it all the time. So you better get some better beats and get some better rhymes. We got the game set, so don't complain yet. 24/7, never begging for